Операция кактус. Само че това виж какъв е вътре. Не е озрял, паднава е зелен да. Трябва да. Да е жълт. Да, той не става за ядене толкова както. Там има много, но няма как да стигне. Няма как да стигне. Цялата ръка ми е в някакви бъглички. О, не. Всичко ми тръни тука. Не, там може да е. Ето, това е да е.